Па, сори ако имам малко лък. Добре, трябва да отим там. Ой, няма порта? Има порта. А сега ще видим дали ще стане моя номер. Има порта? Има порта. И отново има порта. Определен. Това го саднах. Нещо взе да псува. Съм го карат. Как се отваряш тъпата врата, бе? Кома. Кога се пада 26, бе, ние сме 23. 23 днеска сме. В цяламе. О, Стяне, знаеш на кой мап съм? А? Кой? На Дедъст. Добре. Найса. Да, бе, разбираш ли? Както валеше сняг, сега съм в пустинята. Това е да си про. Умрете, всичко да умре. Паечета. Това са старите приятелчета от Borderlands. Единичката. Къде бягаше? Така. Да, на една плюнка кръс. Стой. Не бягай. Стой. Стой, ти казах. Стой, бе! Лъвпак. Умирате. Добре. Отиваме при нашите приятели. Тук са приятели. Те тук ще ни помагат, защото са маняци. Що ми забие? Отбим. И... Там си? Тук съм. Добре. Его. Той дет мяса на слон. Дет има нос на слон. Тото е било противогаз. Той е този пилот. Нищо. Добре, сега ще си минем след тук. И да се навяваме докато стана 50 лева, тези летящите са ни врагове. И сега ще дойде към нас. И аз ще го сваля. Придял автоп. Яко! Бъгна се, имам безкрайни патрони. What the fuck? Това е яко вече. Да имаш безкрайни патрони. Но много яко да караш с пусината. Много къв терен. Ще се обаря да оправят магистралите. И познайте на кой. Да. На бой? Мъга, бе. Що наплетя? Умри, бе. Умри, бе. Накъде? Нямате шанс, жалки. Тези джипчета много ма дразни. Така. Те може би не са ми врагове, но... Що могат да се убият? Нали така? Стояни. Не. Викам, нали така? Викам, че те може би не са ми врагове, ама що могат да се бият? Да. Силно.
много издържато е за очудване. Аз пускам това да ми върши работа и повтарям, ще се разкарвам. Какво става, приятели? Те са някакви други психично болни. Така, той да си го приберем. За да не се заради по-бързо. Ще съжаляваш за това, повярвай ми. Да, той съжалява. И разбира се, аз малко сигурно ще ползвам типа. Да, ще правя доста неща извън кадър. Защото ако всичко снимам докато дигна 50, така доста ще чакате. Абе, ей! Грозен. Умря. Само че този